Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани, вие сте с добрите и лошите новини от днес, 16 март. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. 197 нови случая на COVID-19 са регистрирани в Пловдивска област за 16 март. Новодиагностицираните сред медицинския персонал са двама лекари, магистър фармацевт и санитар. В 11 училища са регистрирани 14 нови случая, в 4 детски заведения 7 положителни. 14-дневната заболеваемост е 268 на 100 000 души население. Двуседмичната заболеваемост във възрастовата група 0-18 години е 174 на 100 000. Хоспитализираните пациенти от Пловдивска област към днешна дата са 232 в 19 лечебни заведения за болнична помощ. 28 са на интензивно лечение, 23 от тях интубирани. 13 деца са хоспитализирани в лечебни заведения, на интензивно лечение е 1. Трима пациенти на интензивно лечение са имунизирани срещу коронавирусната инфекция. В резултат на COVID-19 са починали трима мъже на възраст от 63 до 85 години. Всички са имали придружаващи заболявания и са били без имунизация срещу коронавирусната инфекция. Проектът за бюджет на Пловдив за 2022 година е 526 милиона 114 хиляди 46 лева. Неговата рамка днес бе представена от кмета Здравко Димитров и ресорните заместник кметове. Общата субсидия за делегирани държавни дейности е в размер на 235 милиона 969 хиляди 792 лева при 205 милиона 383 хиляди 384 лева за 2021 година. В абсолютна сума увеличението спрямо 2021 година е 30 милиона 586 хиляди 408 лева или ръст от 14,89 на 100. С най-голямо увеличение са средствата за социалните дейности, образование и здравеопазване. Бюджетът, който сме подготвили, е в условия на война, на неотминала COVID-пандемия и продължива с месеци парламентарна криза. Но ние имаме приоритети, които ще продължим въпреки галопиращата инфлация. Тя налага и предприемачите да са по-предпазливи, докато са изпълнители по редица инфраструктурни обекти, посочи кметът Здравко Димитров и отбеляза, че за първи път се отделят повече средства в областта на екологията. Той добави, че ще се инвестира повече и в спорта, и в културата. Заместник кметът финанси и стопански дейности Величко Родопски отчете на кратко местните приходи за 2021 година, които показват 93% изпълнение на плана, което пък възлиза на 164 милиона лева. Рамката на бюджета за 2022 е с 108 милиона лева повече в сравнение с миналогодишната. Разликата идва от завишението на делегираните от държавата дейности и преходния остатък и очакваните по-големи приходи от някои данъци. Тази година се очаква по-голяма събираемост от имуществени и други местни налози, както и от доходи от собственост. Въпреки сложността на ситуацията, община Пловдив запазва нивото на данъците с минимално увеличение на някои такси и цени на услугите в опит да се осигурят всички основни функции на общината. Капиталовата програма бе представена от ресорния заместник кмет Пламен Райчев. В нея се залага на баланса между пет основни сектора – пътна и инженерна инфраструктура, образование, спортна и паркова среда, осветление, култура и исторически паметници. Като ключови бяха изведени улица Даме Груев, Кукленско шосе, Рогошко шосе и Голямо Конарско шосе, както и довършването на пречиствателната станция и частта Дунав-Брезовско шосе. Общината отделя и 2 милиона лева за обновяване на детските площадки, като има намерение в следващите бюджети да залага средства по това перо. В програмата са включени и строителните дейности за детските градини Чучулига, Каменица, Зорница, Веселушка, също и нова сграда на хуманитарната гимназия. Заместник кметът Стефан Стоянов допълни, че по образователната инфраструктура общината има спечелени проекти за над 20 милиона лева в различни етапи на изпълнение. Очаква се и средства от плана за възстановяване и устойчивост. Продължава политиката за повече места в детските градини и ясли. Още по темата може да научите от сайта ни по-ТВ.ЛУ. Побратименият на Пловдив, град Лвов в Украина, ще получи хуманитарна помощ от храни, медицински консумативи и дрехи. Това стана ясно след разговор на кмета Здравко Димитров с украинския му колега
Андрий Садови. В половин часова видеовръзка, в която се включи и почетният консул Димитър Георгиев, кметът на Лвов, представи ситуацията в страната и неговите ежедневни задачи, свързани с войната там. Координирам се с кметовете в района от Западна Украина, защото ежедневно през нашата територия преминават 200 000 бежанци. Моята задача е да помагам на отбранителните сили и на хората, търсещи сигурност, и редом с това градът да не спира да функционира, каза Садови и допълни, че ежедневната издръжка за изхранване на бежанците излиза близо 1 милион долара. Само преди няколко часа ме потърсиха две семейства с малки деца и вече са настанени, каза кметът и допълни. В 21 век не само не е редно, а е непростимо да сме свидетели на подобна военна атака. Ние сме с вас и ще ви помагаме с каквото можем. Кметът Здравко Димитров пое ангажимент и стартира кампания за набиране на материалите. Той вече се свърза с пловдивска компания, която има представителство в Лвов и чрез която ще се осъществи транспорта. В рамките на 24 часа ще бъдат разпратени писма от името на кмета до бизнесът за Пловдив, Тракия икономическа зона и браншовите организации за съдействие. Почетният консул Димитър Георгиев ще помогне чрез украинските доброволци в Пловдив, с които ежедневно работи. Вчера беше проведена среща на КНСБ с представителите на местната власт, на която се обсъдиха параметрите на общинския проект и бюджет. Той предстои да бъде подложен на обществено обсъждане и в последствие на гласуване от Общинския съвет на град Пловдив. На срещата беше поставен въпросът за актуализиране на възнагражденията на работещите в община Пловдив, общинските и делегираните дейности. На база проведените разговори с местната власт, конкретни параметри, заложени в проекто бюджета на града са: първо, възнагражденията на служителите в общинската администрация ще бъдат повишени средно с 10%, считано от 1 април. Критерият за определяне индивидуалните размери на увеличението ще бъде поставената оценка на всеки служител на база проведената атестационна процедура. Във връзка с това увеличение трябва да се посочи, че то няма да бъде обвързано с съкращение на персонала. Повишението на заплатите става факт благодарение на постигнатия преходен остатък в общинския бюджет за изминалата 2021, както и приходите от местни дейности. Второ, възнагражденията на работещите във всички 6 района на община Пловдив ще бъдат повишени средно с 10%, считано от 1 април. Трето, относно възнагражденията на работещите в общинските предприятия на град Пловдив и Пловдивски общински инспекторат, те също ще бъдат увеличени средно с 10%. Още по темата в сайта ни по.tv.eu. Георги Пашев ни пише: време е да дерусифицираме някои имена в Пловдив. Булевард Руски да се преименува на булевард Украински. Официалното име на хълм на освободителите да си върне името Бунарджик. А паметникът Альоша да бъде опакован, докато се реши какво да се прави с него. Нашият зрител Ивайло Павлов пък пита от Германия след снощното ни предаване за спекулата. Защо така за дума? Аз думата спекула тук в Германия не съм я чул нито веднъж. Нито по телевизията, нито във вестниците, а у нас в България тя не ни е напускала никога. Какво ще стане с руската журналистка Овсянникова, чиято хулиганска постъпка стана толкова популярна, анализира сайтът Новините Менте. За сега тя бе само глобена, но не се знае какво може да й се случи от... През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани, вие сте с добрите и лошите новини от днес, 16 март. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. 197 нови случая на COVID-19 са регистрирани в Пловдивска област за 16 март. Новодиагностицираните сред медицинския персонал са двама лекари, магистър фармацевт и санитар. В 11 училища са регистрирани 14 нови случая, в 4 детски заведения 7 положителни. 14-дневната заболеваемост е 268 на 100 000 души население. Двуседмичната заболеваемост във възрастовата група 0-18 години е 174 на 100 000. Хоспитализираните пациенти от Пловдивска област към днешна дата са 232 в 19 лечебни заведения за болнична помощ. 28 са на интензивно лечение, 23 от тях интубирани. 13 деца са хоспитализирани в лечебни заведения, на интензивно лечение е 1.
Трима пациенти на интензивно лечение са имунизирани срещу коронавирусната инфекция. В резултат на COVID-19 са починали трима мъже на възраст от 63 до 85 години. Всички са имали придружаващи заболявания и са били без имунизация срещу коронавирусната инфекция. Проектът за бюджет на Пловдив за 2022 година е 526 милиона 114 хиляди 46 лева. Неговата рамка днес бе представена от кмета Здравко Димитров и ресорните заместник кметове. Общата субсидия за делегирани държавни дейности е в размер на 235 милиона 969 хиляди 792 лева при 205 милиона 383 хиляди 384 лева за 2021 година. В абсолютна сума увеличението спрямо 2021 година е 30 милиона 586 хиляди 408 лева или ръст от 14,89%. С най-голямо увеличение са средствата за социалните дейности, образование и здравеопазване. Бюджетът, който сме подготвили, е в условия на война, на неотминала COVID-пандемия и продължива с месеци парламентарна криза. Но ние имаме приоритети, които ще продължим въпреки галопиращата инфлация. Тя налага и предприемачите да са по-предпазливи, докато са изпълнители по редица инфраструктурни обекти, посочи кметът Здравко Димитров и отбеляза, че за първи път се отделят повече средства в областта на екологията. Той добави, че ще се инвестира повече и в спорта, и в културата. Заместник кметът финанси и стопански дейности Величко Родопски отчете на кратко местните приходи за 2021 година, които показват 93% изпълнение на плана, което пък възлиза на 164 милиона лева. Рамката на бюджета за 2022 е с 108 милиона лева повече в сравнение с миналогодишната. Разликата идва от завишението на делегираните от държавата дейности и преходния остатък и очакваните по-големи приходи от някои данъци. Тази година се очаква по-голяма събираемост от имуществени и други местни налози, както и от доходи от собственост. Въпреки сложността на ситуацията, община Пловдив запазва нивото на данъците с минимално увеличение на някои такси и цени на услугите в опит да се осигурят всички основни функции на общината. Капиталовата програма